А, чакай, не, не влизайте там. Стойте, стойте. Монстъра. След 12 не мога да кръща. А, не влизайте там. Нали... нали знаеш, че всъщност не го изкръщях? Абе, ти ако това не го броиш за кръщене, значи спокойно можеш да снимаш все 12. Знаеш каква стая има, как се казва? Как? Пусич Дестройер. Видях. Ебати, Добре, ненормалника. добре. Здравствуйте, събратя, попове, екзорсисти и така нататък. Фокс, микрофонът ти се чува, все едно си натиснал на ютията, това за парата. Кво? Чакай, какво? Какво Брат, се чува? чува се. А, това го знам, да. Еми, не мога да го правя. А, брат, напри се пуща толкова, защото духът ще чува така. Ти си почваме А, от така ли? монстъра. Добре. Нали знаеш, че монстъра умираше заради това? Само на мен ли играта директно ме пусна тука, без изобщо да ми пише лоудинг? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Фасмофобия, където аз, Монстра и Фокса ще се опитаме да разгадаем какъв ще бъде духът, който е обладал къщата и разбира се да си тръгнем живи от нея. Преди това да се случи обаче, ако искате още на тази игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че днес в 16:00 съм на живо в Facebook страницата ми, линк към която ще има долу в описанието и най-вероятно ще започна дори един час по-рано, така че в този момент, в който качвам и видеото, най-вероятно ще съм започнал и лайфа. Не се знае, но все пак имайте едно на ум. А сега ви пожелавам приятно гледане. Фокс? А. Не го казвайте. Досаде ме не Вече сме чуваше? направили да не се чуваме. Да, Да, ако аз не ти чуем викам. всички не се чуваме. Монстър с Ох. прекрасния му компютър 5 дена зарежда. Млъка, защо не го точно казах да не го казваш? Motion сензор, смътстик и сол. Така. Да вземем флашлайт. Аз взимам EMF. Духът се казва Чарлз Андерсън. Добре. Аз тръгвам да го търся, не знам. Айде, рубри. Аз напълно забравих за апдейтите, които бяха в тази игра. Като например. Споко, сега ще ги усетиш. Олеле! Това е най-лошата къща. О, намери Ouija board. О, айде да Къде? говориме! Ама само един човек да говори, че Е, иначе ще има Монстърус. смърт. Shadow Hex, Shadow Hex. Добре, Той да айде умира аз. първи. Така, няма да умра. Аз съм безсмъртен. Чай Обърна сам. се малко на обратно ми. Ти прави. Хелло, господин Чарлз Дейвисън. Where are you, my friend? Къде? Бой, bedroom 9. Бой Бойс? Какво? А, бойс, бойс бедрум май. Да, бойс bedroom. А Да, къде е? значи горе, горе, горе. Нагоре, та. Стига си писал Сашко. Коя беше? Под стълбите ли беше или? Мисля, че е тази тук в дясно. Я беше. Ми Това ли? изглежда ми Не. така, да е. Не. Ява тук. Там. Не, чакай, виж, тук има бебешка, бебешко лигоце. О, е Ама това това е. не е ли? Е това е май. Я? Да, това изглежда като... Мъжка Айде, окей. стая. Снимай магарито, Що е Юри. това? Не виждам чорапи по земята. Това не е мъжка стая. Това е женска стая. Айде, тази трябва да е. Тази ми Я? изглежда по-така. Не, тази изгледа някаква Момчешка, малко е бабешка. леглото е за Виж, единичко. шапката тука е. Как това ще... Знаете ли, Ара, че преса мога си я да, преди. можем да видим в реално в колата? Кое какво е? Я да Явно се ли? О, явно ли? подсигурим. Да. Най-добре ще стане. Я да видя. О! Човек, промени ли Та. са това? Но. Промени ли са книгата, погледнете! What? Пак ти доброто, Оле, what човек! the fuck? Пак ти доброто са го направили, Господин къде? човек! Чакай бе, къде? Натисни J! О, Направо е трябва да се брутална! оправя с тази книга. Чакай сега, Доста колко? добре сме го направили, бе. Monster problems be like. Почти не ми свали санити на мен.
Сега, къде беше разпределението? Ето, от тука. Страхотно. Ама да... не показва. Да... чай ще го видя в нета, стойте. Втория етаж, последната стая е. Какво? Бобешката шапка. Дай да хвърлим един кръст там. Бабешката шапка ли пита Фокса? А, как така? Не разбрах нещо. Е, с бабешката шапка, защото тя беше последната. За какво говориш, бе, човек? Хайде нагоре. За стаята, бе, коя е последната стая? Ей, тук сега, след стълбите вляво и най-дясната. Значи бабешката шапка. Къде беше? Да, точно да. Бабешка. А, ай, кокъл, бе, е. Кокъл, виж кокъл. Къде е бълна в килима? Да, стой да го снимам. Я? Чудесно. Така. Интеракшън, кой е снимал интеракшън? Да, аз. Така, тук е Фокс, тук е. Книгата на земята, монстъре. Добре, претенции. Чакай, е така се поставя това чудо. Е така. Аха. Най-добре до врата, за да може да се види. Обаче ни трябва и видеокамера. Окей, ми отдел. Добре, дайте да се върнем за повече неща. Дай. Въпросът е, че... не знам аз. Няма никакво действие, така че... не мисля, че е демон. Твърде е пасивен. На мене ми намирисва на Майлинг. Този е най-сръвеж... абе, нали знаеш какво става? Винаги като са твърде пасивни и после няма да спрат да атакуват. Е, така да е. Вземам камера. Видеокамера? Взех я. И освен да говорим с него, а? Аз взимам фингърпринтовете. И една книга взехте ли? Има книга там. Книгата е горе вече. Рекордове. Монстре, това е най-нов вок. Какво ще кажеш за началото на клипа, а? Според мен духът ще го е страх от Фокса. Ще взема да гръмна нещо. Фокса е крипър под прикритие. А, левел 2. Тука на... температури няма, 6,9! Перверзен дух! А чай малко, как да пусна камерата, защото не знам дали е пусната в момента. Ами тя постоянно е пусната. Я къде? Къде, чакам. Стой. Да. Я, изгасете светлините, изгасете светлините да видя за гол сторбове. Изгаси, бе! Той няма светлини. Фокс, загаси Фокс. Тъбе. Няма гол сторбове. Are you sure about that? Да, няма гол сторбове. Така. Е, супер, а значи... гледаме към това зеленото. Чакай, само да я наглася по-хубаво, че... аз трябва да я взема още нещо? Ето така. Ами, фингърпринтове... Пати! Аз с фингърпринтовете не се... кой ме затвори? Затворите на сега. Кой ме вас е, бе? Чай, че изтръпнах. После притисни. Къде имаше пак кукла? На тази къща има май много водокукли. Ето тук има кукла, ама не знам каква е. Ма имаш още едно магаре, Фокс. А тук е, се крием вече. Аз не знам как работи новата схема. Не, трябва просто да не се е чул. Ако се е чул, ще ме... Фокс, ама си ле, майка ти лещо, ако слушаш, че е някакво нас. Си какво мъга му ахне. Жилото, това го ползвай, веднага си сетих. Не си ме хванал с нищо, така че изсъхни. Ама че някой от възваната го прави. Добре, а чакай малко, сега какво се прави? Ами тука, ако има дот прожектор, трябва да мине. Ами просто от него и не бъди ти умрели от него. Три хънта, три трупа. Мина, видях го тук, що мина на дот прожектора. Хале? Да, видях го. Значи какво? Дот прожектор отбелязваме. Имаме Райт, Банш и Юри. Значи може да е они. ИМФ 5 имаме ли? А момчета? А то как изглежда като мине? Е, гледайте, ще мине. Аз го видях как мина. Бая време се задържа. По принцип минава за секунда. Не, защото сме го видяли, иначе няма значение. Давайте да се качваме. Ghost Writing няма, така че може да го зачеркнем. Не, сигурно. Ghost Writing. Сигурно е. Подобно. Не, виж, то като го отбележиш и ти отбелязва, че няма такова нещо. Така че го махай. Аха. И то ти маха другите духове, които са възможни. Това е много яко направено. Така, фингърпринтове остават. Най-вероятно ще има фингърпринт по принцип. EMF 5 остава. Фризинг температури. Видя го!
Аха, той е около някаква сенка се едно минава, добре. Аз пак го пропуснах. Ами добре, така, давайте да се качваме. Ами трябва ни всичко буквално. Чайте, колко ни е санити то? Да, да, всичко освен книгата. Аз съм с... Взехме ли това да говорим с него? Аз го взимам. Чакай. А добре, фокса с това. Аз ще взема сол да сложа. Някой вземе смъчстик. Смъчстик някой. И... някой моля да вземе солта. Имаме друга работа първо. Ама не трябва да се мре. Между другото, фокс, ако не си с смъчстик, няма как да се измъкнеш. Пък и с смъчстик пак не вероятно. А, вече може да хънтва. Да, искате ли да пинем хапчета? Или? Еми то, ако пинем само долу. Това няма да се да намерим нищо ако. Добре, айде някой да вземе смъчстик тогава. Добре, айде аз ще взема смъчстик. Така, аз ще взема това за фингърпринтовете, дай го. Чай, аз ще взема другото просто. А не, това е фенер, къде има такова, бе? Ето тука. Ето, ето това. Къде? Не ме предавайте. Айде, за вас давайте. Се жертвам да съм с тази пръчка. И трябва ни лаваме стичането. Да не вземе да... А дайте да се разберем къде се крием. Аз не тичам, къде се крием? Ми... Не знам, на долния етаж някъде бяха. Да, да, ма къде? Така, не се крите никога за този часовник. Елате да видим къде има да се, места, къде да се скрием. Ето тук, е тук, виж, виж. Ето тук, за... ето тук във ъгълчето, да. Ето там зад бюрото. Абе, това не ми изглежда много сейф зад бюрото. Еми, принцип, няма къде добре, там се крихме винаги. Добре, вижте, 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 ето тук има друго място. Да, тук. Или горе в бойлер рума, ама не знам дали вече. Не, не, много ето тук е... зад масата може, в тази къща, в тази стара. Къде? Ето тук може. Гони! Ела тук. Кой беше спрят. Той олигофренд, дето излезе? Е, аз съм, а то ми се стори, че е сприятел. Е, дайте да се качим да видим са. За фингърпринтова. Давайте, давайте. Ама трябваше да затворим вратите. Абе, късно. Погледай за всеки случай. Най-вероятно не едната врата ще е отворена. Ето тук провери тази. Да, тя беше затворена по принцип. Еми и тук не виждам. Сигурно според мен ще има фингърпринт. Нейната врата беше затворена. Па взе тази затворена. Е тази тука. Виж, е тази тука. Стой. Ами изглежда, че няма. Дай тази, виж тази. Стой, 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 стой. Стой, много светите. Няма. Къде? Тази, тази, ето тука. Ааа! Оу! Имам смъчтик. Спря да гони. Как изглеждаше? Нямам идея, но мастера имам добър съвет за тебе. Разкарай този микрофон! Завинаги! Защо бе? Защото се чува клавиатурата ти. Брат, уникален. Тон, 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 тон. Но се чуваш ли тоя спейсбар като го удари? Това не е спейса, това е шифта. Това да не си мисля, какво е спейса? Добре, отваряла ли е нещо? Аз се рочи го направи. Ето фингърпринтове, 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 снимайте! Точно, да, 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 снимай. Банши, фантом или горио? Нека излезам, на късмете. Така, чайте. Аз тръгам. Чарлз Андерсън, Чарлз Андерсън, Чарлз Андерсън, Чарлз Андерсън. Чарлз Андерсън, Фокс! Така. И сега, какво остана? Какво остана да намерим? Ами... сега ще видим. То не сме изпълнили мислите. Да, аз съм сложил солта вече. Motion сензор трябва да сложим бе, човек. Ето motion сензор. А друго какво? Да, трябва да смържи на някой докато ни гони. Обаче трябва да смържи докато ни гони. Фризинг температури няма. EMF трябва да разберем. Или е EMF, или е Spirit Box. Да, или е Фантом, или е Горио. Едно от двете. Виж сега играта как ни улеснява човек с тая апдейтната книга. Много е добре. Да, да, да. Добре, аз предлагам да ни подгони този път. Ами, знаеш ли какво? Я чай, със сигурност да ни гони. Аз ще отида да се налокам с хапчета, да се натровя и ще отида да говоря с него. Чакай, още не трябва. Васе, само после. Така. Искам преди стълбите да ни подгони. И тогава да го смъжа. Преди стълбите, не след.
А, вие ще влезете по стойте сега, аз влизам сам. Добре, добре. Я да гледаме във сето как ще се изложи. Имаме ли камера за глава да ме гледате? Айде. Само да не се спавна, че ще си изпищя. Абе, това не е motion sensor, бе. Чарлз Андерсън, where are you? Чарлз Андерсън, are you here? Пичове, вие бавате ли сте с мен? Да не влязохте в къщата? Абе, олигофрени! Искахме да... Фокса ме излъга, че ще те тролим и аз влязах, ама той остана от лъка и точка да го почна и гори. Бате, изкарах си акъва, влизам да говоря с него и той я се спалва! Леле! Вие сте олигофрени, колко ми е санитито? 80. Чай да пия хапче. Стойте, ще ви убия. Това ще го запомня. Тролове мръсни. Ще взема кръст. Аз си казах до вратата, за да не, за да не влезеш и ти. Ма аз исках да ни подгони със сигурност. Защо? Еми, те разнам. Останете, не ме тровайте, ще ви убия. Стига, бе! Ей! Фокс, чувам те. Изчакайте, бе! Give us a sign. Give us a sign. Where are you? Are you here? Are you here? Give us a sign. How old are you? Echo. А, момчета, има проблем. Ами... Проблема е, че... Spirit Box-а ми дори не се засича, че нито ми дава не, нито да. Значи няма, значи няма. Е, как няма? Или не обикаляш както трябва. Я, чайте да взема, имаме в къде, къде имаме в... Да не подгони? А, то точно затвори! Точно затвори! О! What? Я, тук е! Яме ли ем... А! Ами аз предлагам да влезем и да си опитаме късмета с ИМФ-а. Айде, влизай, влизай. За момента ще отбележиме... Влизай, влизай, влизай. Служим тук точно на вратата. ИМФ-а. Нещо? Не. Не мисля, че ще се получи. Не. Е, те се офиксна вече. ИМФ между... Не, не може, чакайте го да дойде. А как? Как хънтва при положение, че имаше хвърлен кръст? Ще а, ето бе! Раздвижи се! Точно тук е. Раздвижи се! Направеното място. Чувате ли ме? Раздвижи си, ИМФ-а! Къде си? Ехо! Е, свърши. Давайте. Ама вие глухи ли сте? Или пак не бе. Ехо! Така. Мисли, че е безопасно. Фокс! Атака, бе, бате, атака, бъде. Да. Чуваш ли ме? Да, бе. Абе, то ми игнорирате. Какво ли през сутата, нали се спава горе? Не знам, ти не беше казал нищо за някакво малко рай. Абе, нещо микро... Та игра май не ми детектва микрофона както трябва май. Какво е това червеното? Изядения кръст. Вижте какви ефекти са добавени на кръстите. Майко... Ама той е изял и два... А! Брат, не видях. Няма. Някой да говори. Гошо, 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 Гошо. Ама не бе, Гошо. С Spirit Box, бе!
Да. Е, няма маса, нямам спиритбокс. Нито пък аз имам. Ти си, давай. Нямам! Аз го оставих долу, стой! О боже, защо? Това ще е най-измъчената гонка някога. Ето го, тук на вратата. А защо не минава през солта? Чакай. Ама монстър е, трябва да го смъчнеш. Ама вие да го вземете, нали искате? Чакай, да а дайте да вземе още сол обаче. Още сол ни трябва. Вземете я солницата, има в нея. Направо в стената му. Да, на сложете на... А, да, ще служа. Да не бъгна спауна. Да, да се смъчтика през цялото време. А бре! Не, мисля, че е бъгнат. Мисля, че... Служете в самата стая. Най-вероятно ще стъпи поне един път. Да. На пълна стаята. То и в стаята малко служи. Дайте, ама има само едно ползване. Да си току-що. Да. Айде, бързо. Има само едно спаунване, а има само една соло в нея. Бързо. Не тичайте. Give us a sign. Се задиша. Задъхай. Ма не, то трябва вътре. А, даре ми хикс, даре ми хикс. Трябва вътре, влизаш, обстатър би кажеш. Даре ми хикс. Значи и не. Give us a sign. Are you here? How old are you? Това нещо с дотовете. Не ми отговаря. Я някой... А, спауна се! О, да. Някой да, някой да говори. Неговата семка, как го чух. Някой да говори с него, влез. Е, това съм със мърси тикове, как ще говоря с него. Ало! Той ще трябва го хвана точно като е... Сашо! Арихир. Трябва да сте вътре, трябва да сте вътре. How old are you? Някой умря. Айде, да. Монстре. Фак. Къде си? Това се спал на друга, да? Не, споко. Фок спал на след друга, да? Не знам какво правим. Аз нямам и на идея. Ами аз мисля, че няма спирит бокс. Еми, ма. Монстре, честита ти. Обещавам, няма ти заровим тялото. Няма да се връщам вътре. Ти снима ли го? Къде умря? Не съм, някъде там в стаята. Брат, не сме минали една мисия. Защо не сме взели motion сензори? Нямам си да представя. Ама чакай, той не се спална в стаята. Той се спална някъде другаде. Това казвам! Което е странното? Ами, какво правим? Ние по принцип нямаме реални доказателства за EMF-а. Или го играем руска рулетка, или влизаме и се самоубиваме. Искаш да се самоубием? Не знам колко е добра идея. Но не, по-скоро не. Гориош отбележа. А въпрос обаче. Ще минаме ли някой от мисиите? Да. Имаме още сол. Нямаме motion сензор, но аз ще взема смъч стик, ако искаш. Аз си хвърлих и фенера. Чакай. Искаш ли да вземеш такова? Вземи солта ти! Вземи солта! Къде е солта? Ето я. Къде? Пред тебе! Фу! Пред тебе! Не виждам никъде сол! Фокс! Да? Това какво е? Сега ми я даде. Добре. Ама тя беше пред теб! Преди това беше невидима. What? Солта е дух. Добре. Ами отиваме... Слагаш сол, смъджваме го и бягаме. И се молим да не бъгне. И какво просто да сложа сол из цялата стая, или? Служи е тука из коридора и освен да го изчакаме, да го смъджаме и да избягаме надолу. Не знам. Така, тука. И ела в стаята. Бързо. Ама не влизай много навътре. Добре. Ма то виж. Стой! Тука съм сол. Е, тука служи! Къде монстъра умрял, бе? Добре, сложих на всяка, просто това е. Къде е умрял той пустиняк? Монстъра е вътре в стаята на духа. Там ли е умрял? Така го чух, да. А. Мисля, че в другата част на стаята. А, той затова е умрял. Идва! Смърт. Смърт.
забавен. Аха. Спря да гони. Мисля, че успях да го смъджна. Бързо. Добре, дай да изгледам. Ето от тук, от тук, от тук. Чакай бе. Къде бе? А! А! Той има някой чудо така, що? Има и един отзад. Да, този отзад го видях. И направили сме нещо. Да. Да, смържам си го. А как то не? То не е минал през сол, какво? То лети ли? Защо не слиза надолу? Той изобщо не е слязал. Добре, не му ли сложи пред стаята? Да бе. И в стаята, и пред стаята. То според мен се спалва... Не, добре да е. Интересно, не знам. Нямаме повече сол, нали? Просто не обича сол явно. Май, не, май. Не, това е всичко. Еми да го оставяме така. Еми, добре. А чай, какво избираме? Еми аз мисля Горио, не знам. Не говореше. Еми, Горио ще бъде. Motion sensor сме Давай. Забравили. Айде, пътуваме. Монстър, обещавам, монстър е възможно най-ефтиния гроб. Оставаме те да си дух с него. Ти ще пазиш първият етаж, че той е много бавен и не иска да слезе явно там. Фантом? Мисля, че не беше те недостатъчно. Как фантом бе? Та игра се ебава с нас. Е така. Ама, моля? Значи, 35 минути сме с това дух и... What? Това беше другото за фантом. Чакай. Че говори? Да, той не... Между другото, защо ме подгони мен по дяволите? Никой не знае, брат. Спава се върху, си тръгна се да се смъджна, бой, аз си не тръгна си. Не дума, отидохме в кенефа с него. Чакай, спална се върху мен? Върху теб се спална, точно го смъджнах и те спасих. Аз тръгнах да бягам. И той тръгна след мен. Е, ти що си жена? Аз жена ли съм? Ти си жена. Да, той ти си жена. Писа, явно духа е расист, защото виж. Ето ми го заглавието. Дух расист. И монстъра летна. Той летна. Добре, това определено беше наистина смахнато. Този дух не проговори нито веднъж през цялото време и се оказа фантом. Ето заради такива глупости понякога играта ме дразни, но какво да се прави, поне се забавлявах лично аз. Монстъра за жалост умря. Случва се. Все на него, ама се случва. Ако ви е харесало и на вас, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.